Здравейте! Сега ще си припомним как да приготвим трансмикроскопски препарат, така че да може да наблюдаваме бактериална капсула. Въпреки че капсулата с нейният състав и структура е обект на изследване доста отдавна, и до днес се приема, че това е един от най-малко получените компоненти на микробната клетка. А също така и приготвянето на трансмикроскопски препарат има своята специфика. Прави се по малко по-особен начин. Защо? За да си припомним това, нека да ви припомня нещо от самите лекции. В зависимост от своя размер, капсулите биват два вида. Имаме микрокапсули, тяхната дебелина е порядъка на 0,2 микрометра и нея не може да наблюдаваме с помощта на светлинен микроскоп. Разглежда се като компонент на самата клетъчна стена. Особено добре проучена е при семейство ентеробактерия С, но в случая тази капсула, микрокапсулата, не ни интересува, тъй като нямаме ресурс да я наблюдаваме. Това, което може да видим обаче, е макрокапсулата. Макрокапсулата е слизест слой, който вече може да се наблюдава под светлинен микроскоп. Наричат още същинска капсула. Обърнете внимание на думите слизест слой, защото това прави капсулата различна за оцветяване. Това прави протокола, който ще използваме, по-различен. Също така, трябва да ви припомня, че химичният състав на капсулите е също доста различен. Имаме най-често срещани капсули от полизахариден тип, също така по-рядко срещаните капсули от бълтъчен и от смесен тип. Ето и за това няма единен протокол, по който да отсветиме бактериална капсула. Сега да погледнем нещата от призмата на практиката. Вече сте се убедили сигурно колко много 100-годишни методи се използват в класическата микробиология. Това е нейната сила всъщност. Това особено важи за методите, които използваме в нашите упражнения за наблюдаване на морфологията на бактериалната клетка, методите в нашите упражнения. В такива случаи винаги е добре, аз поне лично се обръщам към старите книги. Ето ще ви покажа едно бижу направо, една приложена микробиология, която е от далечната 1925 година. Когато става въпрос за старите методи, особено с оцветяване и приготвяне на препарати, тук нещата са описани страхотно, на достъпен и лесно разбираем език. Винаги, в комбинация, когато гледам тези книги, се сещам и за може би най-ценното нещо в лабораторията, което също държа да ви го покажа това. Ето това нещо е първият микроскоп в катедрата по обща микробиология. Представете ли си колко препарати на капсули са поставени, за гледане на капсула са поставени под него. Сега се върнем отново на капсулата. Трудността при приготвянето на препарата идва от самата природа на обекта, който ще наблюдаваме, а именно слизъчното вещество. То обикновено се оцветява трудно от стандартните багрила, които използваме, и също така при самото оцветяване капсулата лесно се деформира и много слабо задържа багрилата. Именно по тази причина присъствието на капсулата в повечето случаи се доказва индиректно. Тук е мястото да си припомним две основни неща, които са важни за багрилата. Те се разделят на две основни групи. Имаме основни багрила и кисели багрила. При основните багрила хромофорът, или тази част, която придава цвета, е катион, а при киселите багрила е анион. Основните багрила, съответно, техният хромофор, ще оцветят отрицателно заредените материали. В случая имаме слаб заряд на бактериалната клетъчна стена, слаб отрицателен заряд на цитоплазмата. Обикновено методите, които използваме за оцветяване на капсула, включват комбинация от основно багрило, такова, което ще взаимодейства примерно с отрицателно заредената, слабо отрицателно заредената клетъчна стена, и кисело багрило, което ще ни оцвети бекграунда. Този модел е установен още в самото начало. Още в първата публикация, де факто, по темата, това е публикация на ХИС от далечната 1905 година. Той описва точно такава процедура, когато оцветява капсули на пневмококус и стрептококус. Дълго време, а и по-настоящем също, се използва оцветяването с India Ink. Също е много добър метод. Двете класики обаче в жанра са две публикации. Едната от далечната 31-а година на Антони и една от 43-та година на Манивъл. Като повечето методи след това, които се появяват, включително и методът на Клет, който използваме на упражненията, основният метод на упражненията, използван за бактериална капсула, са модификация на тези два стари метода. Стари, но работещи. Също така, да припомня, че на упражненията използвахме като модел, от който ще оцветяваме бактериална капсула,
култура, стара култура на Азотобактер хронококум. Това е един чудесен почвен микроорганизъм, имаш огромна роля в кръговрата на азота в природата, но всъщност сме го избрали не за това, а защото притежава чудесна за наблюдение капсула. Така, днес ще ви предложа не протокола на клет, който правим на упражненията, а оригинала, протоколът на Антони от далечната 1931 година. Той се прави малко по-различно, нека видим как. Така, започваме да изготвяме трайния микроскопски препарат по методът на Антони от 1931 година. Ето какво е по-особеното в този протокол. Дори първата стъпка е по-особена от тази, с която сме свикнали. Протоколът на Антони използва две багрила, или по-скоро два компонента. Първото от тях е разтвор на кристал виолет. И ето първата разлика. Слагаме една капка кристал виолет върху предметното стъкло. Една капка е достатъчна. Това е нашето основно багрило. Повтарям ви, хромофорът му е катион и той ще се свърже с слабо отрицателно заредената клетъчна страна на бактериалните клетки. Следващата стъпка е да изготвим надривката, но не тази, с която всеки път започваме, когато осветяваме, примерно по метода на Грам или примерно осветяваме за ендоспори, а този път надривката е малко по-особена. Необходимо е да си вземем клетки. Разбира се, съблюдаваме правилото за стерилност и работата в стерилната зона на лампата, след което взимаме достатъчно количество клетки. Охлаждаме йозето и взимаме клетки. Забележете разликата. Не поставяме вода върху предметното стъкло, а вкарваме материала в капката на кристал виолета, който току-що сложихме. Правиме го леко и нежно. Така, това е достатъчно. В следващата стъпка е добре да разнесем клетките в още по-тънък слой. Това може да направим с помощта на друго предметно стъкло, когато започнем от единия край. И по този начин разполагаме в тънък филм клетките и багрилото. Не се притеснявайте, ако имате излишно багрило, тогава в този случай сте накапали повече. Но важното е клетките да бъдат разположени в тънък слой. Ето и следващата разлика. Оставяме го настрани и избягваме по всякакъв начин топлината. Тук е разковничето. Имайте предвид, че капсулните полизахари са високо хидратирани молекули. Съдържат над 95% вода и ето затова избягваме топлината. Тя ще деформира структурата, която искаме да видим. По тази причина аз няма и да фиксирам термично. Това е съществена разлика. Избягваме топлината при изсушаване, както и избягваме топлинното фиксиране в пламъка на лампата. Така, накапано и разнесено, разнесен материал по него стъклото, оставяме за поне 4 до 7 минути. Аз съм оставил едно предварително, т.е. стояло точно толкова, и минаваме на следващата стъпка, за да не губя вашето време, с следващият компонент на протокола. А то е разтвор на меден сулфат. 20% разтвор на меден сулфат. Забележете, тук не промиваме с вода. Едновременно медният сулфат ще свърши тази роля. Ще промие, ще отмие излишното багрило, както и ще обезцвети. Кристал виолета вече се е свързал с клетъчните компоненти, които са отрицателно заредени, а именно клетъчната стена. Както е известно, багрило е задържано и от фона, от бекграунда. Багрило е попаднало и върху капсулата, но сама по себе си капсулата няма заряд. Затова лесно ще може да го отмиеме кристал виолета, който е свързан с нея, който е по нея, ще може да го отмиеме с медния сулфат. Така че в следващата стъпка ние промиваме едновременно с това, че
осъществяваме и обезцветяване. Смятам да промия и стъклото, което току-що направих, нищо че стояло по-малко от тези минути. Да ви покажа как измиваме излишното багрило. Трябва да сте много внимателни, защото през цялото време трябва да се сещате за това, че не сте фиксирали своя препарат. И особено много трябва да сте внимателни, когато го подсушавате. Най-добре е съвсем леко с филтър на хартия да попиете и то добре отдолу препарата, леко, след което е най-добре да го оставите да изсъхне на въздух, като го опрете някъде близо до вас. Това, което ще видите е следното, когато поставите препарата под микроскопа. Казахме, че кристал виолета е задържан и свързан с клетъчната стена, така че клетките ще бъдат тъмно сини. Известно количество багрило ще се е задържало и от фона, така че фона също ще бъде по-силно цветен, къде по-слабо цветен. Важното е, че медният сулфат ще е премахнал кристал виолета от капсулата и тя ще изглежда като един белезникъв, неоцветен ореол около самата клетка. Това е бърз, елегантен протокол за осветяване на бактериална капсула. Това беше.